разхлабването на мерките. Говорим в следващите минути с доктор Гергана Николова, тя е общо практикуващ лекар и член на управителния съвет на Български лекарски съюз. Добро утро. Добро утро. Тази седмица се очаква така нареченото смекчаване на мерките. Маските отпадат на определени закрити пространства. Видяхме сега и как реагират малките бизнеси. Съгласни ли сте вие с разхлабването? През цялото време ние говорим, че ваксините и това те да се направят на по-голям брой хора, които желаят, ще ни даде възможност да се върнем към стария и нормалния ни начин на живот. Така че това е една стъпка в тази посока. Това, което аз ще кажа като човек, който слага ваксини всеки ден, е, че няма толкова много желаещи и че в един момент ще спреме на това, което постигаме, няма да можем да продължим напред. Тогава ще подейства ли като стимул това, че онези, които са вакцинирани, не трябва да носят маски в определени? Надявам се да постигне този стимул и надявам се да има и ефекта, който се цели по отношение все пак на малкия бизнес. Защото всички знаем, всички минахме през тази година, в която бяхме затворени, имаше тежки рестрикции, ограничения и това се отрази най-вече на определени бизнеси. Казахте, забелязвате, че няма голям интерес към ваксините. Как се промениха нещата на базата на вашата практика? Какви ваксини поставяхте в началото? Какви имате сега и какви поставяте? В момента имаме всичко. В момента имаме всичко, просто желаещите не са толкова много, колкото бяха преди. Аз работя ваксини в зелен коридор, в Петеградска и в собствения си кабинет. Наистина в началото имаше опашки, страшно много желаещи. Сега събираме, звъниме, прозвъняваме, питаме, елате, заповядайте. Много странно, че се задават въпроси от сорта на баща ми е възрастен и аз се притеснявам да го вакцинирам или имам хронични заболявания и се притеснявам да се вакцинирам. Точно тези хора, възрастните, точно хората с хронични заболявания, те трябва да се вакцинират, защото това е високорисковата група, която ако се разболее, ще има неблагоприятни последици. От вашите пациенти успяхте ли? Какъв процент приблизително от възрастните хора, които са в тази група? Възрастните, може би, сме обхванали някъде около 30%. Тези, които са над 65, което е малко число. Доктор, ние гониме, искаме да обхванеме по-голямата част от тях. А налага ли се да изхвърляте ваксини, не, които са... Не, до сега на нито един аз не съм разбрала колега да изхвърлял ваксини. Наистина това ни струва неимоверни усилия. Звъниме по телефоните, един се отказал, викаме друг, намираме кой да дойде, за да може да не се изхвърля. Това са... Изключвам парите, които са дадени. А това е един човешки живот. Според доцент Ангел Кунчев, такова действие с разхлабване или смекчаване на мерките ще бъде теза за здравната система. Оправдан ли е той точно в този момент? Процента на вакцинираните все още не е чак толкова високо. Вижте, аз мисля, че основното не е за здравната система, защото да, всеки ден срещам колеги, безкрайно уморени. Единственото, което ние искаме, да може да се наспим. Само, че няма как да се случи. Продължава при нас натиска. Основното, което е по отношение на пациентите, по отношение на хората, по отношение на начина на живот. Не можем да останем безкрайно затворени. Не можем да живеем така, както живяхме една година. Затова трябва да се вакцинираме и постепенно да отпадат мерки, за да може да се възстанови това, което е било преди да дойде коронавируса. За съжаление, изключително изменчив, безкрайно агресивен и излизайки на улицата невакцинирани, ние си играем на руска рулетка. Никой не знае в кой момент ще го срещне и още по-тежкото е това, че никой не знае тогава, когато го срещне, наистина руската рулетка, как ще бъде, дали ще биде само с една хрема или ще стигне до интензивен сектор, кислородна терапия, интубация. Това никой не знае. Затова казвам, че тези хора играят руска рулетка всеки ден. Много пъти ние го повторихме, показахме и реални такива ситуации, но защо според вас процента все още е толкова нисък и защо вие трябва да сте проактивната страна? Какво кара хората да спират и да не се вакцинират масово? Страха. Страха, а нещо многото... конкретно или страха просто от ваксините? Страха въобще конкретно от ваксините. Многото разговори на тема дали има, дали няма вирус, доколко са безопасни ваксините. Вижте, всеки ден хората примерно пият, пушат, употребяват наркотици. Все неща, за които се говори, че не, че не са безопасни, а са безкрайно опасни. Но това е начина на живот. В един момент идва нещо ново, идва РНК ваксината, звучи много страшно, много плашещо, но трябва да бъдем единни в това. Нито един лекар не иска да навреди на своите пациенти. Виждаме това, което се случва в страните, които постигнаха голямо вакцинационно покритие. Там вече няма интензивни сектори.
няма кислородотерапия, няма интубация. Те затвориха тези отделения, защото нямат такива пациенти. Това е, което искаме да кажем. Защо обаче според вас? Вие търсите ли отговор на този въпрос? Защо не сработва това толкова голямо покритие и тази масовост като желание на хората? Защото малко се говори на темата колко и какво правят ваксините, какъв е профила на безопасност. Много малко са продуктите, които са тествани върху толкова много хора за такъв период от време. Но факт. Хората се страхуват и трябва да говорим за това. От наша гледна точка трябва да кажем, че ние не спираме да говорим за тази тема. Даже понякога сме упреквани, че досъдяваме на хората, но смятаме, че е важно за цялото общество. Последен въпрос по тази тема, защото имаме и още една важна, която искам да засегнем. Има ли проблем от това, че няма да бъдат еднакво третирани хората, които са имунизирани, които няма да носят маски в тези затворени пространства и онези, които са го преболедували? Според вас проблем ли е това? Едните ще могат да го удостоверят, другите не. Това са неща, които се работят в момента. През цялото време с вируса ние работиме на системата да се обучаваме, защото то ни поставя пред все нови неща. Сега так, как ще бъдат направени сертификатите, знаете, ще има и възможност тези, които са преболедували за определения период. Другото, което е по отношение на преболедувалите, ще го кажа като човек, който всеки ден работи пред кабинета. Не бива да успокоява хората това, че те са го преболедували, защото виждаме, че много често има повторна инфекция. За съжаление, тя, по моите наблюдения, това, което виждам в кабинета, протича доста по-тежко, с много по-сериозни осложнения. В очакване, кога започва вакцинацията при деца? Ясно ли е в каква възрастова група? И до момента Pfizer можеше да се прави в малко по-ниската група. Сега очакваме разрешението да може да става при деца над 12 години. Хубаво е, че има родители, които се интересуват, че има възможност, че ще имаме възможност да поставим на тези деца, които са рискови, защото знаете, и при дечицата има и деца с диабет, и с други заболявания, които е редно да бъдат предпазени. Вие бихте ли вакцинирали вашите пациенти? Да. Вакцинирам всеки ден. И малки би вакцинирала. Да, аз съм вакцинирала майка си и винаги се води от максимата. Това, което ще направиш на майка си, ще направиш ли на някого друго. Дъщеря ми също е вакцинирана. Въпросът е дали има достатъчно данни за въздействието сред младежите и сред... Преди да се приложи един продукт и преди той да се пусне по някакъв начин, минава през комисия за одобрение, за разрешение. Там се докладват върху колко човека, какво е наблюдението, какви са били страничните ефекти, какво се е случило с тези хора. Да, аз вакцинирам, откакто са дошли първите ваксини в страна. А с какви дози ще се вакцинират децата? Така, както е същата доза, да. Както и при възрастните. Това е интервала, в който се изработва добър имунитет. Аз ви благодаря за това участие. Ние поглеждаме се.